Бре, това момче как кара, бе, да го ебаш? Еле! Еле, опа! Това не го прекърша. Това няма КПД, бе. Това се самоизяжда. Не, звука много ме кефи. Сипе се снега. Ото и мене те да ме снимат. Една свободна. Добро начало. Бате, такова нещо не бях виждал. И не си бях помислил изобщо.